За един сериозен проблем на хората от Смолянско ще ви разкажем сега в Здравей България. На живо от село Стърница за Здравей България специално Анелия Веселинова, нашия репортер. Добро утро! Анелия, добро утро от село Стърница. Добро утро, Христо, от село Стърница. Едно селце, което се намира в малката смолянска община Баните. Район, който местните наричат Мечкарник, заради честите нападения от хищници, които се случват тук. И да ви кажа, ние от вчера сме тук и наистина още вчера разбрахме, че през деня е станало всъщност или в ранната сутрин нападение на стадо овце в съседното село Сливка. Ден по-рано пък стръвница влезнала в оборна възрастна жена и нападнала селскостопански животни. Виждате около мен колко много хора има тук, които по един или друг начин са потърпевши от тези набези на мечките. Искам да кажа, че ние се намираме в един двор на възрастна жена, който двор всъщност наричат пътеката на мечката, защото в продължение на 2 лета стръвница е нападала ето тази селскостопанска постройка, която е зад мене и е убивала животните. Преди да дам думата на хората, всъщност, които са около мен, искам само да припомня за зрителите, че у нас кафявата мечка е защитен вид. Убийството и освен с глоба се наказва и с лишаване от свобода. Сега искам да дам думата на домакинята, в чието двор сме. Това е Минка. Здравей, благодаря ти, че ни прие всички в твоя двор. Кажи ни сега, какво се случва през тези 2 години с тебе и с мечките? Случи ми се, аз бях пресена вечерта и снагата ми се обади, мечката ти изяла шилето. И тогава се дойдах, минала ми през вратата. През вратата на къщата? На къщата, през вратата ми е минала и направо в лева в пътника. Обора? В обора. И вземала ми го. Тая година си бях тука и като станах през нощта в 2 часа да идам на тоалетната. И погледнах вратата са отворени. Мале, какво ми е станало? Има страх сега. И като дойдам, видях вратата да са отворени, ама ще пикам. Отида на тоалетната, връщам се, влизам в пътника, няма ми шилетата. Няма ми ги. Аз тогава пукнах. Страх ли те в момента? Страх. И вляза в пътника, нямам шилетата. Връщам се, минавам през сена, викам... Яла шилетата са. Аз съм изяла и мечката пак. Добре. Доколкото разбирам, вечер те е страх да излизаш. Страх ме сега вечер, не мога да пикам вътре. Защото ще се вмеря са къщата, хората няма да ми влизат. И аз тогава си ходим повънка. Ама сега, за да ме страх, сега не мога да излизам. И сега да правим сега? Добре, знам, че тук всъщност за това наричате пътеката на мечката. Обяснявахте ми от вчера, че точно от тук е минавала мечката. Вие виждали ли сте мечката? Колко пъти? Разстрои се? Много пъти. Защо се разстрои? Защо се разстрои? Страхувате ли се? Как се отбранявате в случая? И жалко ми е. Ето къде сме на край и па. Как се отбраняваш? Каза ми, че си се заредил с пиратки. Да. И какво правиш с тези пиратки? Хвърли, пален ги. Виждате, че тази тема доста разстройва хората. Появяват се в очите на възрастните хора сълзи. Затова ще попитаме малко по-млад човек, доколкото знам и вие сте потърпевши или не? Да, разбира се, нашето семейство от миналата година, от 3 октомври до началото на август, има 3 нападения на мечка. Мерките, които са взети от наша страна, аз мисля, че повече няма какво да направим. Железни врати, електропастири, но аз мога да попитам тук представителите на държавата, ние трябва ли да се ограждаме с тия електропастири или трябва да оградят тия мечки, които популацията им е неимоверно висока и местообитанията, вместо да бъдат в ловните стопанства, където трябва да пребивават и в зоологическите градини, те ходят, така, виждате, свободно из селото, шетат, вземат. И знаете ли, в началото на август за 7 дена имаме 5 нападения.
И жалкото е, че в тези 5 нападения вече имаме нападения и на едри животни. Имам предвид крави, коне. И уязвимостта тук за хората е много голяма. И не знае какво чакат тези органи, които имат отношение към тях. Тези мечки или трябва да бъдат прибрани там, където им е мястото, или пък просто трябва да бъдат отстреляни и да бъдат вкарани в нормата, която е по закона за лово и опазване на дивеча. В случая разбирам обаче, че за проблема... Един крава вътре гледам. Защо гледаш кравата вътре? Вот ме страх от мечка, но. Да? А за живота си страхувате ли се? Страхувам се, пък ищам крава да се държам. Цали сказват, крава съм навънка не изкарвала, обаче се гледам. И страхам от мечка на кина. Ал мене ще фател крава на шо. Тя крава на да води, може и мен да фател. Един красив Родопски се появява в случай. Искам, може би трябва да кажем, че това, което казваше, че или тебе ще изеде, или кравата. Също нам тина. Добре, нека да попитаме и в този край виждаме и млади хора, има с деца. Ето този малък човек да попитаме. Кажи ни, ти страхуваш ли се от мечката? Да. Какво си чувал за нея? Къде е ходила? До вкъщи. До вкъщи. Наистина ли се разхождат мечките? Тук до мен е и кмета на общината, господин Райчо Данаилов. Господин Данаилов, виждаме, че възрастните хора наистина, ето и пред камерата, се разстройват, плачат, не могат да си поемат въздух. Наистина ли е толкова страшно положението и хората се страхуват за живота си? Добро утро на вас и на вашите зрители. Вие го чувствате по хората, че те се страхуват. Задава се въпроса: мечките ли трябва да пазим или хората трябва да пазим? Ние този въпрос го алармираме от 2-3 години, че трябва нормативно да се решава. Тръгват с обстрелване на мечките, но когато трябва да се отстреля някоя мечка и има разрешение, се търсят определени пари. Нека специализираните органи, които са в Кормисош и другаде, да идват и на място да ги убиват. Но за мен проблема по друг начин трябва да бъде решен. Разселване на тези мечки. Затова, защото популацията в региона е много голяма. И нещо друго по-съществено. Тук сме на границата с Кормисош. Има много хранилки, които вече ги няма тези. Кормисош, да уточним, това е ловно стопанство. Стопанство, което е към съседната община Лъки, обхваща обаче и наши територии. И когато не се хранят тези мечки по тези чекала, ето виждате, те нападат тук хората, нападат... Има ли близки срещи между хората и мечките? Миналогодишния случай с Малкарда, вие си спомните, когато с тази женица се случи този случай. Тя всъщност буквално чудо беше, че оцеля. Абсолютно чудо, че оцеля, но това, което хората ви казват тук, е съвсем вярно. Те се страхуват да си пуснат кравите, страхуват се да си пуснат овцете, страхуват се за собствения си живот. И наистина, ако държавата не вземе нужните мерки, аз се притеснявам, че наистина ще се случи някой много нещастен случай и сигурно тогава ще започнем да вземем мерки, но ще бъде много късно. Като говорим за нещастни случаи, може би трябва да припомня, че преди 2 години мечка уби възрастен мъж в село Кутела и случая, който припомнихме преди секунди, месец след това мечка нападна жена от близкото село Малкарда, която всъщност по чудо оцеля според лекарите. Така че максимата или приказката, че който го е страх от мечки да не ходи в гората, явно по думите на хората не важи за този регион, защото мечките наистина виждате, че, както казват хората, влизат по дворовете и в оборите им. Но съвсем различно е мнението всъщност на екоинспекцията, с които успяхме да се срещнем. Те констатирали са наистина, че има нападения в самите населени места, но според тях, благодарение на превантивните мерки, нападенията драстично в последните години са намалели, като ако преди 5 години са били над 120, сега в последните, от началото на пролета до момента са около 27, като в случая не включваме последните 2 от уикенда и 10 от тези нападения се случват тук. Всъщност какви превантивни мерки се вземат от екоинспекцията и екоминистерството, нека видим в следващото видео.
Искам да споделя, знаете, че раздадахме около 150 електропастири в нашия район и сега се оказва, че има раздадени пастири, не са монтирани от май до сега, 2-3 месеца по-късно и там са щетите. И последните 2 щети от село Стърница са именно на такива собственици, което пък от своя страна е причина да не бъде изплатено обезщетение. В другите райони, там където са раздадени, наистина значително е паднал броя на щети. Започват проверки от страна на МОСВ, от наша страна и в случай, че електропастирите не са монтирани, както е записано по договорите, те ще бъдат конфискувани. В случая много често обвиняват и Министерството на околната среда и водите като виновник за тази ситуация, и в частност екоинспекцията, като ви обвиняват, че защитавате животните само на книга. В края на 2010 година има промяна в закона за лова. До тогава министъра на околната среда и водите издаваше разрешителните за отстрел на проблемни животни и планови отстрел, т.е. трофейните, така че в такъв случай упреците частично бяха по-основателни към нашето министерство, но от 2010 година насам министър на земеделието и храните е компетентният орган, който издава разрешителните за отстрел. Те се издават на база съвместно решение между двете министерства и се определя броя на мечки, които ще бъде отстрелян, който също така е значително завишен спрямо предходните години. Факта е, че те не се реализират. Разрешителните за отстрел се издават на името на съответните държавни горски стопанства. Тоест в самия процес на избор на ловец, на търсене на клиент, на издаване на разрешително. По време на самия лов ние не сме страна в този процес. През седмицата ние се срещнахме и с директора на Държавно горско стопанство изобщо в Смолян, където ни разбрахме всъщност, че има издадени 4 разрешителни за отстрел на проблемни животни или на стръвници. Едно от тях е за територията на Славейно. Чухте във видеото, че експерта коментира, че до момента проблема е, че не се отстрелват тези животни и затова въпросът ми естествено е към директора на Държавно горско стопанство Славейно, инженер Станко Дилянчев. Господин Дилянчев, защо не се правят тези отстрели? Значи не е вярно. Добро утро преди това. Значи не е вярно, че не се правят отстрели. През последните 4 години има 4 отстреляни мечки. Всички разрешителни до момента издадени на стопанство са извършен отстрела. Значи проблема идва от факта, че в района на стопанството няма изградена ловни съоръжения, които да се извърши качествено отстрела на проблемната мечка и оттам идват малко проблемите, но запознати сме с проблема. Има го такъв проблем. Вярно ли, че за да се отстреля една проблемна стръвница, в случая една мечка, която нанася щети, хората всъщност този, който трябва да отстреля, трябва да плати поне 4-500 хиляди евро? Значи вижте сега. Това проблем ли е до някъде? Не това проблема... Че нямате специалисти. В смисъл, нямаме изградени съоръжения, защото малко или много човек, който ще отстреля тая мечка, трябва да бъде защитен. Значи Вие не можете да осигурите безопасността на... Точно. И... Колко мечки в случай имаме на територията на Славейно? По данни на овците са около 40. Колко могат да живеят на тази територия? По данни от ЛУПА, от устройствения проект от 1998 година, дават 8-9 мечки. Добре, искам всъщност веднага да дам думата на господин Динко Господинов, който е директор на всъщност на ловно стопанство Кормисош. Хората казват, че проблема идва от Кормисош, че там мечките са много. Вярно ли? Добро утро на всички и на зрителите на Нова телевизия. Проблема не е Кормисош, а проблема е, че на територията на стопанството е най-добрата местност и най-доброто местообитание за мечката. Там в района са доста скалисти и гори са трудно проходими. Колко мечки имате на територията? На територията на стопанството обитават около 92 мечки. Тези мечки могат ли да живеят на тази територия? Да могат да се хранят и така нататък? Значи на тази територия, по това, което сме съобразили с нормативните документи, около 3000 хектара се пада на една мечка. Тоест на нашата територия имаме... Могат или не могат да живеят? Не могат да живеят толкова Това искахме да разберем. Виждам, че в момента се опитвате да ви опонират и ловците. Защо не сте съгласни? Не сме съгласни, защото в един обор, когато си го направил за 5 крави, вкараш 50 крави, нито можеш да ги вкараш вътре в обора, нито ще ти седят в обора.
Какво трябва да направи според вас? 11 пъти сме напревишили популацията. Това означава, че няма начин да не влезнат мечките в селото. И по селата. Това е. Трябва да се организира разселването, както каза кмета, трябва да се организира отстрела, трябва да се организира подхранването. Последните 5 години господин директора не може да каже, че е дал 100 лева, за да храни мечките. Хранили ли сте мечките? Въпросът е към екологията също. И те защитават мечките. Нека ги защитават. И те не са дали 2 лева, за да ги хранят. Последните 10 или 20 години не сме сели примерно нито една ябълка дива, нито слива, нито череша, нищо, за да може да има естествена база откъде да се хранят. Какво да правят? Че нападат животните? Те не могат да стоят гладни. Добре, давам ви само да отговорите на това питане. Грижат ли се за мечките, за подхранването, изобщо институциите? Грижите ли се? Да ви кажа честно... Решение ли е на това проблема, ако се подхранват далеч от населените места? Това е единственото решение на проблема. Мечките да се дръпнат извън населените места, като ще бъдат избегнати тия конфликтите с местното население. Това е основна, което трябва да се направи в близко бъдеще, защото иначе рискуваме да имаме и други нападения над хора. Това, което разбирам, че и отстрела не е лесна работа, защото мечката не си ходи с табела, аз съм стръвница и няма как да се стрелят наред животни, които не са подобни. Искам да попитам, вас мечка нападала ли ви? Нападала. И вас? Да. Къде и как се случи? Не, бех на посеж добитъка, имам един кон, бех отишъл да отварям дърба и лезне трябва да ни такова. Тоест нападение имате и вие. Колко още може да издържите да живеете така? Тебе не можеш да живея в такива притеснения. Всяка притеснение. Госпожо, като не щем да даваме пари, за да храним мечките, ще даваме пари за ковчези. Това е истината. Наистина един много страшен финал. Обезщетенията. Значи... Ще гледаме мечки по животни, няма да гледаме. Каква е файдата на тези хора? Каква е файдата? Кажи ми. Хайде. Обезщетенията също, които се дават, според нас са много минимални. И аз ще ви кажа, по 4 лева някой да е влезнал в някой магазин и да е купил месо, а обезщетенията са точно по 4 лева. И вие знаете, че ние гледаме тези животни точно... Разбрахме, че всъщност проблема ви е много голям. Завършваме наистина с една наистина страшна прогноза на местните, че е въпрос на време, ако не се вземат спешни мерки, мечка отново да убие човек. Остава ни да се молим, че това няма да се случи и че държавата всъщност ще се намеси за решаване на проблема. Анелия Веселинова, пряко от смолянското село Стърница, за проблема там, страха на хората и нападенията на мечки. Дали пътуват сигурно българите и всички туристи, които в момента са в България, ще научите само ако останете със Здравей България.